Давай. Сега спирачката, за да спреш. Спирачка. Спирачка. Ема не ползваш спирачката. Хайде, ставай. Пак внимава. Марти, трябва да ползваш спирачката, за да спреш. Айде пак внимава. Хайде, седай. Така ми е по-лесно. Да, ама нали съм обяснил как се качва? Но казвам се... Дигай сега колелото и се качи. Хайде. Трябва някой да ме засили. Аз ще засилим. Преди да се качиш, натискаш спирачката, така, за да не ти мърда колелото. Сега слагаш този педал. Айде, сега натисни с това кръче педал. Айде. Давай. И ми засилвай. Айде, засилвам те и те пускам. Пуснахте. Можеш да спреш се. Спирачка. Спирачка. Така.